Здравейте, скъпи зрители на CodeHealth TV! Добре дошли в нашето семейно време с мен, мама Йоко! В миналите епизоди разгледахме темите за майчинството, кърменето и раждането. Днес ще си говорим за грижата за новородено. Периодът след раждането, колкото и вълнуващ, толкова и стресиращ може да бъде. Всичко за нас е ново и непознато. Хормоните ни все още бушуват, недоспали сме, показали са ни един-два пъти какво да правим с бебето, доверяваме се на инстинкта си, но има неща, кое, които е добре да чуем от специалист. Тук се намесваме ние, като задаваме вашите въпроси на нашите лекари. Все пак сме здравна телевизия и си имаме много от тях. А те всичките са професионалисти. За да проследим грижата за бебето, още от самото му раждане, ще поканя тук в студиото една много специална дама за мен, която направи първия преглед на моята сладка Ая, доктор Стевка Дамянова, която посвещава целия си живот на децата. Има 32 години стаж като педиатър, а 13 от тях е педиатър в неонатологично отделение в МБАЛ Света София. Здравейте, доктор Дамянова. Как сте днес? Благодаря. Добре. Радвам се, че съм при вас. С какви други така заръки изпращате майките в дома, в дома им? Освен с това, което им показваме, чисто практически, което да могат те да правят със своите дечица, а, и тук ще го кажа на родителите, не се сравновавайте с други майки, не сравнявайте децата си с други деца. Те са една малка вселена и обичайте си вашата вселена, тя си е вашата вселена и се ръководете по вашата вселена. Ох, че хубаво ще ме разплачете. Това е така. Наблюдението ми за толкова години е, че а, за това и препоръките в, в нашата област за хранене, за кърмене, за... всичко е от до. А, няма заповеди. Това ще бъде така, това ще бъде. Защото всяко дете се сеща съвсем индивидуално. И затова е хубаво да подхождаме индивидуално към него. В първата част на предаването с доктор Дамянова проследихме грижата за бебенцето от неговото раждане до изписването му от болницата. Тук до мен е доктор Десислава Йорданова, която е педиатър и детски ендокринолог с най-19 години опит. С нея ще проследим бебенцето, пристигането на бебенцето в дома му. Здравейте, доктор Йорданова. Здравейте. Как сте днес? Добре, благодаря за поканата. А вие като педиатър слагате ли две различни вакцини в, в един ден? Какво е вашето мнение за това? Да, това е и в иммунизационния календар, който е направен, който е подготвен и той е съобразен точно с това, че поставяйки в един и същ ден двете вакцини, на различни места, разбира се, имунният отговор е по-силен и по-добър като защитен такъв гледайте целите епизоди в kothelld.bg